Тук сме до 17 пътуваме за Турция. На 16 ни е първата контрола с Балчик за разнообразие. След това заминаваме от 17 до 1 в Турция. 4 контроли ще изиграем там. Прибираме се и имаме още 3 контроли на 6 и на 9. 6 са 2, на 9 играем с Поморие. Селекцията? Селекцията, както виждате, в момента сме подписали с този бразилския футболист, който е офанзивен. Може да играе на трите позиции в атаката зад нападателя. Родриго, Енрике. Имаме един футболист крило от Холандия на проби и търсим един крайен защитник. Имахме идеи с двама български футболисти, но просто условията, които ни поставяха за нашия клуб, са неприемливи. Какво наложи разделата с Илияс? Вижте, към него така и през годината, не искам да влизам в подробности, така направихме някои компромиси с себе си аз. И мисля, че дойде момента, в който да си пожелаем успех, да се разделим като бели хора и тъй като свърша договора и на края на годината и решихме да се разделим. Това си е мое лично решение. Продиктувано наистина и от интереса към той да си търси отбор на по-високо ниво. Селекцията знаем, че отворен процес, ако се появи нещо добро на пазара. Казах, търсим крайен защитник. Виждате, ние напуснаха ни 3 човека и търсим 3. Така че нямаме голямо движение да правим. Наистина, ако излезе нещо, което да заслужава, със сигурност ще му обърне внимание. С каква група ще разполагате в Интертел? В момента сме, Кононго закъснява от летището, сме 22 на полеви, плюс 3 вратари, 25. Чакаме още един, както ви казах, футболист, 26 човека. Какъв Черноморе иска да вижда Илия Илиев на проби? Вижте, със сигурност много мачове имахме, които ги изиграхме от към игра добре, но от към резултат лоши. Единственото, може би, трябва да кажем, че искаме да постигаме добри резултати. Със сигурност хората, които идват на стадиона, не искат отбора да играе красиво и да губи, а искат да побеждава. Така че искаме да виждаме отбор, който всеки един матч може да дискутира трите точки с всеки един противник и да побеждаваме повече, отколкото преди. Къде според вас отбора има резерви, които могат така да се повдигне по време на подготовка? Резервите идват с това, че когато играеш сигурно в защита, играеш по-спокойно в атака. И от резервите са точно там да продължим от последните кръгове тая стабилна игра на целия отбор на защита. И оттам, както виждате, когато допускаш малко и вкарваш повече, естествено, че постигаш и по-добри резултати. Така, головата ни разлика подсказва, че вкараме доста, но и допускаме, което трябва да направим така, че повечето с 10 гола по-малко допуснати, със сигурно биха ни дали поне 5-6 точки повече, което пък ни даваше и място близо до тройката. Така лесно са нещата, като ви кажем, трябва това, трябва и друго. Единственото начин, по който трябва да ги постигнем е да се работи и това е. Крайният защитник от чужбина ли ще бъде? Вижте, ние имахме с двама футболисти от България преговори и предпочетоха на друго место да отидат. Им желаем успех. Така че, естествено, остава там да се погледне към навън. А този холандец, знаете ли му качеството ли те първа? Гледали сме го. Знаете, сега с тези технологии може да му гледаме всеки един матч 24 часа след като е изигран. Така че сме го гледали доста неща, но знаете, друго първенство, адаптация и затова предпочетахме да го видим в този матч с Балчик. Естествено и в тренировките до тогава, за да видим дали може да влезе в схемата. Не, че ако не стане с него, имаме някакви смисъл драми. И Марти Минчев играе там, Родриго също може да играе там. Така че и Мегди Финуш е още тук, Аресто, Даникик също може да играе на флага. Но добре да имаш повече опции. А какво означава Мегди Финуш е още тук? При него нещата са така, че той малко трябва да дигне нивото според това, което са очакванията. И тези дни също за него са важни, които предстоят. А нормално е да почнете с ЦСКА в средата на февруари? Не веднъж сте коментирали формулата. Те дали е ЦСКА или някой друг, трябва да почнем с някой. Въпросът е времето. Не го избира, може да е добре времето, никой не знае. Относно ЦСКА, каква е договорката с Георги Хитанов?
Ами това към ръководството, но мисля, че продължава преотстъпването и ние си подпишем договор. Мисля, може и вече да е факт договора, преди на това, че остава, т.е. след 6 месеца му остава до края на... Така че той си е наш. А и то е неговото желание да остане. Добре. Благодаря.